Какво по чулите? Добре. Добре, аз подпишам това нещо. Затваряме. Така. Странно. За първ път. Не знам това. И здравейте хора. Получих нещо за марки. Мистери Бакс. Вау. Опачао! Хелна! Хора, вижте! Но нещо има, бе. Добре. Добре. Ами сега хора... За марки. Аз ще отговоря, че благодарянето. Добре. Ого, първото. 1, 2, 3. О, Roblox. 4. 5. 6 по джаулите. 7. 8. 9. 10. А, не, 11 Мистери Бакс. Отжалваме, това. Соник. Добре. Да почваме с първото. И сега че така спрем. Добре. Самахме това, снимаме. Така. Чакай само да се направя. Така. Чакай, какво пише? Roblox. Какво? Ма какво представлява? Какво? Не мога да разберам. Чакай се, хора. Чакай, че това не е малко, не е както трябва. Това може би. Добре. Ами... виждате ли го? Добре, започваме ножичката. Синьо, червено или жълто? Ами аз откъде да знам, за първ път виждам това. Какво има вътре? Човече, Roblox. Аз за първ път виждам това подявлето. Така, номер 2. Обявете се ми за канала, хора. От дома вече ми открих ката. Но трудно се реже, бе, човек. И това е Монти. What the hell? Не толкова зле. Фигурката ми харесва. Добре. Така да отворим. Ето това. Айде. Ето това. Чудо. Къде вече? Ето така. О май гад! Това са много малки, бе. Какво вътре има, бе? Чакайте. 1, 2. Окей, едно това. Да отворим. Ето това, защото бях сега с отворени очи. Само да видя. Май е тук главата, бе. Не, това съм от ръката. Май разбрах. Така, аз съм... Добре, аз... Тук... Познах, да,
И това е... О мага, това е... Ки си мисли как беше? Добре, харесвам. Така, да отваряме... не, това е скъпо. Да отваряме втората. Какво има вътре? Ох бе, къде отварям бе? Аз къде да... Добре, аз не знам... Добре, така ще го скъсам. Това е... О, боже мой. Какво е това нещо сега, хора? Кажете ми, какво е това? Вау, много хубаво, вау. Добре. Отваряме второ. И тук е Хаги-Въги, това е много хубаво за мен. Още едно, това е последно, че ми се хрумна. И това е, това да не е, о боже, това е черен Хаги-Въги, о май гад. Добре, ох бе, боже. Добре, аз искам да ми спадне червеното или синьото. Червеното май не жълто трябва да бъде. Няма да памете с ножицата от много часове. И това е... Дами и господа, това е подяволите. Нещо голямо. Това е... Боже, това е чика. Фещата чихале, това се не знам. Добре, не е толкова страшно. Това ма не, това съм ги отворил. Това този път има пак е със силно 2. И това е... Това е Рокси Лу. Вау. Добре, какво е това? Добре, какво не е? Зле опашката се движи. Ма виждам... О, хелна. Извинявай. То може да свети. Вау! Добре, това корето ми харесва. Добре, аз само да я оправя главата. Така, второто... Не знам кое е това май вече. Така, отварям. Вау, чакай, тук е много фикса, бе. О, майко, това е Фукси. И това пак е един веща. Може. Добре, хора. Какво ме тварите? Какво тварите? Така, да отворим. Ето това. Не мога да го... Добро. И това е... това е чика от Фреди. Фреди 1 или 2, майко не знам. Така. Маси спун, добре пак. Виждам, че нещо въобще не са ми таковали как трябва да се спи. Разбрах вече какво. Да. Добре. Това е... Няма ли такова? Няма. Добре. Това е зловещия бъни. О, мага. Добре. Хареса ми. Тук е остро. Ногтите са остри. Краката му и без това трябва да има китара. Така останаха ми... Чакай да видя в това. Останаха ми... Ето. Още няколко. Не, щупихме ръката. Фредко, не. Пенал сме получили. Фреди. Мистер Бак. О май гад. Така. Добре, не е толкова. Добре, ще приключим за това видео. Ще оставя ето тези две мистери бакси за видео в TikTok или в YouTube. Добре. Благодаря, че гледахте и